Така, здравейте! Правя второ видео, втора част. Кой открадна пътя? Това е най-фрапиращата отсечка. Тук има дупки. Хората масово влизат в насрещното движение. За да ги заобикалят. Апелирам към всички от района. Подавайте сигнали. В един от коментарите, мисля, че човека Боян се казваше, който написа, ще оставя отдолу също къде могат да се подават сигнали. На сайта сигнали, кльомба. Ето. Прекрасна дупка. На ден тук минават стотици автомобили. Вижте за какво става въпрос. Значи сигнали могат да се подават. Сайта се казва сигнали кльомба api.bg. Ще го напиша също. Значи виждате за какво става въпрос. Разкопан пътя 3 месеца. Който минава от тук всеки ден, си разбива колите. А иначе плащаме винетки, плащаме данъци, плащаме какви ли не глупости. Ето мотористи. Това е най-фрапиращата отсечка. А който не знае, това се случва. През дупките ами, това е от мен. От нас зависи дали тук скоро ще се свърши нещо. Бездействието, както виждате, до това води. Никой не го интересува. Затова подавайте сигнали. Хубав ден!